Очакваме да разберем каква е ситуацията с коронавируса. Хората, поставени под наблюдение днес, има брифинг по това време всеки ден от Националният щаб. Микрофонът ни е пред ВМА в момента, започва да чуем. Слухове. Няма потвърдени случаи в България на заразен с коронавирус и в двете лаборатории, които се занимават с това изследване. А те са Националната лаборатория и лабораторията към Военно-медицинска академия. Няма потвърдени случаи. Всичките, които са изследвани, за сега са отрицателни. Има много пациенти, които са настанени като суспектни. Не само в София, но и в цялата страна. Дори ние научаваме някои неща от медиите. Така за суспектни пациенти, които са настанени някъде си, без да имаме потвърждение. Но в Военно-медицинска академия за последното денонощие са настанени 14 човека, от които 4 са чужди граждани. Един японец, португалец, италианец и египтянин. Останалите са българи, които по някакъв начин са били свързани с рискови дестинации, най-вече Италия. С проявена клиника на вирусно заболяване, с зачервено гърло, кашлица, включително двама или трима от тях са с пневмонии. Днес се очаква да излезат резултатите. Изисква технологично време и в ранния следобед ще бъдат готови. По отношение на вчерашната акция, която благодарение на мъдрото решение на премиера се осъществи за прибирането на 22 български деца от ферма близо до Италия, до Милано, по обмен, по ученически обмен, заедно с 4 техни ръководители. Вчера след издаване на заповед на премиера за използване на и даване възможност за използване на правителствения самолет, беше направена една много строга организация и с съдействието на Министерство на външните работи, с задействане на консулските служби в Милано, защото трябваше да се уреди транспорта и до Милано на тези деца, издаването съответно на всички разрешителни документи. Те бяха придружени от екип от Военно-медицинска академия, лично секретара на щаба, който е и с такава специалност, която е за масови, за кризисни ситуации, бедствени ситуации и хигиена. Съответно той извърши първия скрининг на децата, оборудва пилотите и целият личен състав, екипаж с необходимите предпазни средства. Децата самите бяха оборудвани с маски. Няма нито едно дете, което да е показало висока температура, някакви болестни симптоми и нито един от ръководителите. В 3 часа през нощта и 30 минути самолета кацна във Варна. Оттам бяха поети съответните здравни власти с организацията на главния санитарен инспектор на републиката, доцент Кунчев, където беше извършен втори скрининг на децата. Имаше подготовка евентуално от болницата Света Марина, с всички сили бяха мобилизирани, ако се наложеше да бъдат хоспитализирани. Не се наложи, защото те са здрави на този скрининг. Оттам вече извозването им до каварна и даването им инструкции, абсолютно строги инструкции, как се спазва 14-денна карантина. Искам да благодаря на всички, които се занимаваха с това, Министерство на здравеопазването, Министерство на външните работи, на генерал Коджейков, началника на авиотряда и всички лица от щаба, разбира се. Тази мисия завърши успешно. Така, за следващите новини по отношение на ситуацията в България, бих искал да дам думата сега на главен комисар Кючуков за трафика в границата и за вчерашния брифинг с Европейската комисия. За коя е? Може ли само да потвърдите или отречете информация за италиански гражданин, който е настанен в Габровската болница с грипоподобни симптоми? Нито мога да потвърда, нито да отрека. Нямаме на този етап потвърдителен случай за коронавирус в България.
и ви предлагам от тук нататък да съобщаваме само има ли потвърден случай, а не колко непотвърдени. В България има поне сигурно 10-15 хиляди случая непотвърдени, които си стоят вкъщи и се завърнали от Европа. Сами разбирате, че по-рационално е да съобщаваме, когато имаме потвърден такъв случай. А за тези, които отиват до болницата, ви имате ли регистър, логистична връзка с тези болници, следите ли информация? Разбира се. Разбира се, главният санитарен инспектор на републиката има абсолютно развита мрежа и система. Всъщност няма да изземвам неговата функция и това, което той има да ви каже, защото точно в този дух ще бъде следващото изказване, каква е организацията по места и по областни центрове. Но сега да дам на господин главен комисар, заповядайте. Добро утро от мене. За изтеклото денонощие в страната са влезли 14 400 лица и 12 100 превозни средства. По въпроса за случая на Калотина, което беше от нощи, беше регистрирано лице, което пътува с товарен автомобил, като втори шофьор, с повишена температура и беше задействана процедурата. Лицето е хоспитализирано в Военно-медицинска академия. Във връзка с обстановката в цяла Европа беше направена видеоконферентна връзка с дирекции от Европейската комисия. Това са вътрешни работи, миграция, здравеопазване и Европейската агенция за гранична и брегова охрана, където бяха обсъдени мерките, които са взети по всички граници на Европейския съюз. Мерките не са по-различни от нашите. Даже смеем да твърдим вече, че по това, което чухме, нещата, които ние правим на самите граници, са доста по-напред от много други държави. Беше наблегнато, естествено, на информационното обслужване на тези граждани, които идват в страната, както и в никакъв случай при констатиране на лица с някакви симптоми, независимо дали са за въпросно заболяване или друго грипно заболяване, да не бъдат връщани на съседна територия, да бъдат приемани и обслужвани от държавата. Това са информацията от съграничните власти към личните лекари, когато хората нямат симптоми. Доцент Кунчев ще ви отговори. Доцент Кунчев ще ви отговори на този въпрос. За сега продължаваме с тези мерки, които са. Осигурени са граничните служители с лични предпазни средства. Знаете най-рогарата какви са мерките. Скоро време очакваме по същия начин, след като бъдат закупени камерите, да бъдат монтирани на всички скоземни камери. Като... Генерал Мотовчийски каза, че до края на седмицата се надява да бъдат доставени, а с сили на МВР да бъдат монтирани. Точно. Кога ще бъдат доставени, вече това не мога да кажа. Министерството на здравеопазването мога да ви отговоря. Това е поръчка, която те движат. Да, благодаря. Казаха, че нямат възможност да си набавят маски и искат помощ от държавата. Възможно ли е това нещо? Общо практикуващи лекари в България са 4500 лица и те са самостоятелни юридически лица. Осигуряват напълно дейността си, свързана с това, което упражняват като професия. Аз разбирам затрудненията им, защото наистина всички сме наясно, че не само България, в целия свят има недостиг на лични предпазни средства, но това е задължение на всяко едно здравно заведение, както болниците, така и общо практикуващи лекари. Количествата, които ние сме осигурили, са основно за да покрием нуждите на екипите, работещи по летища и по граници, екипите на спешна помощ, които имат отговорност по транспорта на евентуални случаи, инфекциозните отделения, които ще работят с такива пациенти, и колегите от гранична полиция, с които заедно работим по границите. Разбира се, там, където е наложително, ние можем да отделим определен ресурс, но не и да поема ангажимента държавата да осигурява. Сега съжалявам, че дам такъв пример, ама държавата осигурява ли памук, марли, спринцовки? По същия начин стоят нещата. Разбирам, и ние срещаме. И ние срещаме затруднения в снабдяването, но надявам се, че и този проблем ще бъде преодолян. Сега само няколко думи за организацията, тъй като имаше много въпроси.
За да улесним обработката, вие знаете, мисля, че преди време казахме, броя на полетите, които пристигат в България седмично от Италия е 34. Повечето от тях в момента кацат на терминал 1, където са лоукост компаниите, Ryanair основно и Wizz Air. И понякога това създава затруднение в обработката, тъй като трябва да се попълнят тези анкетни карти, на които ние разчитаме, и да се направи термометрирането. Въпреки че има камери и на двата терминала, ние допълнително, нашите екипи, използват и безконтактните термометри, за да стават нещата по-бързо и по-точно. Сега, направихме вчера организация на летището на терминал 1, кацащите от Италия да минават по различен коридор от общия, с оглед да няма смесване на потоците и да улесним процес. Там ще бъдат сложени допълнително маси, разяснения и така нататък. За да улесним още повече нещата, тъй като всички полети са организирани по начина София, съответно Бари или Болония или където и да е другаде София. Така че ние ще предоставим тези анкетни карти на екипите и на връщане в полета. Те могат да бъдат попълвани по време на полета, ще бъдат давани от стюардесите. И допълнително днес ще тестваме една система за онлайн попълване, така че на страницата на районна, на Софийска инспекция, хората да могат дори преди да тръгнат към летището да попълнят тези данни. Те са елементарни лични данни. Получават един QR-код, който после могат да, само да посочат на летището, и това е достатъчно. Ние имаме тази информация. Очевидно ще се продължи с техническите варианти за обезпечаване на ситуацията. По-важното продължаваме да следим. Ако нещо сте пропуснали от този брифинг на Националния щаб, свързан с коронавируса, ще ви го припомняме достатъчно в новините ни, така че не се притеснявайте. Колегите ще имат грижата, а ние продължаваме още в рамките на няколко минути разговора тук в студиото, който прекъснахме, с Георги Вулджев от Експертен клуб за икономика и политика. Господин Вулджев, понеже сега стана дума за коронавируса, да направим едно малко отклонение от това, с което започнахме, брутният вътрешен продукт. Тази ситуация дали няма да ускори процеси, които вие специалистите от известно време сочите за евентуална световна рецесия? Ами със сигурност това може да е точно събитието, което води до рецесия, особено що се отнася вече като дойде този вирус в Европа и конкретно в Италия. Италия така не че беше на ръба на рецесията и сега вече най-вероятно ще изпадне в нея, поради това, което се случи, особено в Северна Италия, което е икономическият център на страната. И Италия, ако влезе в рецесия, това ще се окаже ефекти на останалата част от еврозоната. Сега в други ключови икономики, като Франция и Германия, все още не се забелязват такива проблеми, но и там растежът така не че е много нисък. Така че да, много е вероятно това се случи. Виждаме, дори в Китай се очаква растежа на БВП да няма да е отрицателен за първото тримесечие. А що остава за Италия, която не растеше дори с приблизителни темпове? Нас какво не чака? Ами, нас зависи при нас как ще се развие. Нали. За сега ето това, което да казват от щаба, няма потвърден случай. Ами, ако у нас не се развие някаква епидемия, както се случва на други места, нали, няма да има директно, очевидно, негативен ефект. Но индиректно в следващите... Туристическия бранш обаче е сериозно подплашен, което сигурно ще се отрази по някакъв начин. Това е проблем. Зависи колко бързо ще бъде овладяна, нали, епидемията. По принцип, понеже това са сезонни вируси, би трябвало до лятото вече да няма проблем с това. Но... Добре, много ми се иска съвсем накратко да приключим темата с разминаването на брутния вътрешен продукт. Сега, понеже информацията, че сме извадени от списъка на държавите без икономически дисбаланси, и то е единствена от включените други в Европейския съюз. Тя се появи тази информация, след като стане ясно, че сме направили гафа с БВП-то, излезе, че не е кой знае какво. Обаче, оказва се, че ние сме извадени от този списък преди да стане ясно. Да. И сега какъв извод може да си направим? Ами, сега предстои да видим дали от Европейската комисия на база вече ревизията, която се очаква. Затова е много важно всъщност от НСИ и всички агенции свързани да ревизират данните възможно най-скоро. Още сега, идния месец, през март месец, би трябвало, по това, което ни казаха от НСИ, би трябвало вече да имат всички ненужни, налични, актуални данни. Така че би трябвало да могат още март месец да ревизират данните за вноса и съответно и за БВП. Чакате ли някакви санкции? Ако
ако е само грешка, едва ли? Ако е само грешка, едва ли? Ако е манипулация, вече говорим за съвсем друга тема. А лесно доказуемо ли е дали е манипулация? Ами, не знам. Според мен това е трудно доказуемо обвинение. Добре. И до сега не сме видели все още доказателства. Благодаря ви. Георги Вълджев от Експертния клуб за икономика и политика.